на своето да бъде предимно здрав. Казвам това, защото повече от вас в тази зала сте пробвали тези продукти и вашия опит е различен от всички останали клиенти. Ние сме тук, за да можем да правим по-качествен живота на хората, защото когато човек е здрав, той може да действа и да мисли осъзнато, може повече да се усмихва и да бъде активен във всяка една сфера на своя живот. Съгласни ли? Да. Само набързо, преди да започнем официалната част, ще ви кажа какво ви очаква. Ще чуете продуктовата презентация, след което ще чуете поделяне на резултати на хора. Ще имате време да зададете вашите въпроси. Ще имаме след това една томбола. Докато тече томболата и резултатите, някой от вас, който желае, може да участва в мастер-клас за лице с нашия топ продукт Плазма. Ефектът се вижда веднага, така че повече смело. Ами на мен се пада честа, така да кажа, и удоволствието да представя нашия клуб презентация тази вечер. Тя е с над 20 годишен опит в областта на нетрадиционната медицина. Топ менеджер на компанията Карат Бакарата, госпожа Разие Ахмедова. Има и една чаша. Да, чашата вече я стихне, аз добре. Благодаря. Добър вечер и от мен, добре дошли на всички, казвам. И искам първо да аплодираме мъжете, защото виждам много мъже в залата. Да, трудно навиваме мъжете да влезнат в зала и да слушат за здраве. Те си мислят, че това е задължение на съпругата, на жена му, на дъщеря му, на приятелката и тя ще му каже всичко и той на готово ще чуе цялата информация от нея. Но ето има толкова много мъже тази вечер и браво на плащите, да ще ви говорят. Да гледат всичките си време да разкрият за тези продукти, които нямат аналог в света. Има ли хора, които за първи път ще чуят презентация на Вертера? Има ли такива? Я да се дигнат ръце. Ами добре дошли на чак. Има ли такива, които не са опитвали от продукция на Вертера? Браво, добре. Аз се радвам много, че даже имаше ситуация да се носят столове от друга зала или там не знам откъде. Много се радвам, че почти няма празни столове. Да, моя е свободен, на Анди е свободен, да. Но близо 100 човека сте тук. Аплодирам ви за това. Осъзнали, че здравето е най-ценното нещо, което, за съжаление, много хора ценят, когато вече ги загубят. Когато сме здрави, за да запазим здравето си, ние трябва да направим много малки стъпки или да подадем много малко на тялото, за да може то да остане здраво, или ако вече е тръгнало да има някакви системи и органи, които са излезли от релсите, така ще казано, много бързо да можем да върнем нашето здраве. И най-скъпата профилактика е най-ефтина от най-ефтиното лечение, като приятели. Затова е много важно да профилактираме докато сме здрави. Вече ако наистина има
нещо, което трябва да поправим в нашето здраве, ветера може и това да направи. Здраве, красота и дълголетие. Това е нашата тема тази вечер. Аз съм Разия Ахмедова, топ менеджер съм 2 карата на компанията. Но не това е най-важно. Важно е как, защо съм тук пред вас. Моят път по тази пътечка започна 2002 година, юни месец. Аз бях 82 кг, с много силен псориазис, с много силна аритмия, улцерозен колит и още много неща. В повечето случаи обръщаме внимание или почваме да правим неща извън препоръките на лекарите, когато лекарите ни кажат, то вече така ще бъде. На мене ми бяха казали, че ще си остана до края на живота с такива рани имах аз по краката си. 13 години бях с тези рани. И лекарите ми твърдяха, че това е автоимунно заболяване, че то не се лекува, че така ще се остана до края на живота си. Аз в момента съм тълсторат, но това няма да ви попречи да видите, че краката ми са напълно чисти и няма нищо. Така че, когато човек обърне внимание и понесе отговорността към себе си и към своето здраве, чудесата се случват. По принцип няма панацея, но има продукти, които могат наистина да вършат чудеса. Заповядайте. Закъснелите са соливки. Да. И нека да продължиме. По каква технология са направени тези продукти? Технологията е точно за удължаване на живота. Големият град създава големи проблеми на нашето здраве. Но как мислите, дали селцата и паланките нямат същите проблеми, които имат хората в големия град? Аз мисля, че въздуха навсякъде е един и същ и той не е достатъчно чист вече. Водата тече навсякъде по света, не само по големите градове, навсякъде е така. А храната, която виждаме, дали тази храна дава някакви си вещества на нашата клетка? Нашата клетка се храни с различни вещества, нали така? А има ли тук нещо, което да действа положително на нашето здраве или на клетката? Аз мисля, че има повече токсини, отколкото нещо, което ще ни провокира здраве. Начина на живот на съвременния човек. 3 сменните работни седмици. Дългото стоене пред компютрите. Филми, Фейсбук, Инстаграм и така нататък. И късното заспиване също влияе негативно на нашето здраве. И какво всъщност се получава? Преждевременно остаряване. Един виетнамец, като се е прибрал в Виетнам, са да попитали какво е видял в България. На времето имаше много виетнамци в България, нали знаете? И той казва, ами свят като свят, ама имаше много временни мъже. Да, хронични заболявания, отсъствие на енергия, до това носи всичките неща, които съвременният човек се среща с тях. Какво трябва да направим? Да стартираме процесите на саморегулация и детоксикация на органи и системи на организма чрез въвеждане на генетично програмирани вещества за регулиране на хомеостазата. Какво е хомеостаза? Хомеостазата е нещото, което поддържа равновесието в функциите на всички наши органи и системи. Какво означава да стартираме епигеном, регулиращ активността на гените, които не променят първичната структура на ДНК? Ако ДНК е хардуера, епигенома е софтуера. Аз обичам да правя сравнение по следния начин. Едно време имаше плочи, грамофони, ние слушахме Емил Димитров или Иванова, такива хубави шлагери на едни плочи и отгоре имаше игла, която се въртеше. И разчиташе това, което е записано като информация на плочата. След това се появиха разни флашки, CD-та, вече можем да правим записи с лаптопи, с телефони и така нататък.
Епигеномът е четецът. Той всъщност казва на клетката какво да прави и как да функционира. Освен това, всяка клетка знае как трябва да функционира всички останали милиони и трилиони клетки в нашето тяло. Нашето тяло е една огромна биосистема или един огромен завод и ние какво можем да контролираме? Ние можем да контролираме какво слагаме в устата си. Само до там. Оттам насетне какви процеси стават в нашето тяло, какво се усвоява, кое е полезно за клетката и доколко клетката може да усвои това, което ние сме сложили в храносмилателната система. Ние нищо не знаем. Ние просто слагаме нещо в устата си и оттам насетне тялото се справя толкова, колкото може. И кое е интересното? Че 21 век растовете са пълни с много красиви, лъскави, подвързи, опаковки. И вътре има какво? Химия. Ета. Подобрители на вкуса, подобрители на живота на продукта. Този трябва да има дълъг срок на годност. Цвета да може да съблазнява. На този отгоре даже има и подобрители, които те карат постоянно да искаш и да искаш и да искаш да ядеш тези неща, както чипсовите децата не могат да, като му дадеш една опаковка, то вече няма как да го отдавеш, той постоянно иска да яде от това нещо. Да. Но има и много интересен продукт. Всъщност има растение, от което са направени тези продукти на Вертера, и това растение е прародителя на всички растения, които са на сушата и във водата. Това растение милиарди години е събрало в себе си цялата Менделеева таблица. Това растение или това водорасло се нарича ламинария. Ламинарията съдържа в себе си всички вещества, които са храна за нашата клетка. Освен това, съдържа всички вещества, които действат като антиоксиданти. Защо обаче? Да, има различни форми на морски водорасли, но ние ще говорим тази вечер защо трябва да се спреме точно на храната Вертера. И нека да повторя, че продуктите на Вертера, независимо дали са в капсули, в таблетки или в гел форма, всичкото това или в плодове, това са храни. Не са хранителни добавки, това са храни. На капсулите просто е извлечена водата или изпарена водата на много ниска температура, около 20 градуса, е изпарена водата и е останало само веществото, което ние ползваме. И защо трябва да бъде в такъв вид? Защото ние нямаме ензими, които да могат да отворят клетъчната мембрана на водораслото ламинария и да се възползваме максимално от веществата, които се съдържат в нея. Точно за това е нужно да има такава технология, и Вертера има, която да отвори ципата на молекулата на ламинария и по този начин ние вече в стомашно-чревния тракт да можем да усвоим над 90% от съдържимите вещества в това растение. Вертера се казва компанията. Кога е стартирала тя? 2005 година. Но историята на патента на този продукт започва още през 1968 година, когато група учени получават задача да открият продукт, който да чисти радиоактивните вещества от тялото на хората. Защото тогава е имало заплаха от ядрена война. И тези учени почнали да се задават въпроса: защо японците са по-дълголетни от нас? Защо японците са по-умни от нас, с по-високо IQ? Защо те почти нямат кардиопроблеми? Защо почти нямат карциноми? Защо?
нямат диабетици. И стигнали до извода, че японците, знаем, че там е най-радиоактивна среда и те за това са се задавали всъщност този въпрос, стигнали до извода, че японците основно се хранят с водораството ламинария. Направили статистика колко килограма ламинария се пада на човешкото населението за една година и наистина установяват, че това е основната прехрана на японците и започват да изследват свойствата на това растение. Виталий Корзун е бил в този научен екип, тогава млад учен, и в продължение на 3 години са правили различни изследвания. Установили са, че клетката на ламинария е еднаква по химичен състав с нашата кръвна плазма. И са установили, че веществата, които се намират в клетката на ламинария, са кодирани в нашите гени. Установили са, че в ламинария има алгинати, които могат да провокират регенерация или могат да провокират производство на повече стволови клетки, които от своя страна вече провокират бърза регенерация. Виталий Корзун, 1971 година, защитава дисертация, изпивайки 2 чаши радиоактивна вода, която е била заразена с стронци и цезий. В продължение на 3 месеца той е от своето откритие и след това му правят пълни изследвания. Установява се, че няма и помен от радиоактивни вещества в тялото. Установява се, че клетката му е напълно нахранена на вещества, от които се нуждае клетката. И другото, което са установили, е това, че здравето му е непостъпнато. По този начин се взема патента от господин Виталий Корзун, 1991 година, и се засекретява. Значи тогава идеята е била да им принуда да го ползва. В 1986 година този продукт е разсекретен при инцидента в Чернобил и безвъзмездно са раздадени много от гела вертера на хора, които са пострадали в този район и предимно на дечица. Компанията има собствен научен екип и казахме, че Виталий Корзун 1971 година е направил този експеримент. Той в момента е на повече от 87 години и оглавява групата от учени, които произвеждат тези продукти и въобще не изглежда на 87 години. Геннадий Базанов е другият професор, благодарение на който имаме достатъчно широка палитра от продукти, които са направени на основа на патента на Виталий Корзун. Вече са разработени различни продукти. Татяна Алексерова. Тя е доктор на медицинските науки, професор и е сърдечно-съдов хирург и 35 години от живота си тя отдава т.е. работи като съдов хирург. Тя е член на управителния съвет на Националната академия за активно дълголетие, научен консултант по сърдечно-съдови проблеми. Благодарение на Татяна Алексерова имаме един продукт, който е много добър. След малко ще разберете в коя насока. И този продукт 2019 година имаше клинично изпитание и доказателство. Изпитанието беше върху група лекари. Също имаме и собствена производствена база и източник на суровина. Научно-производственото обединение включва добив на суровина, изследвания, разработки и производство на краен продукт, откъде се извлича нашата суровина. От Северно море, Половецки острови, което се намира на 150 км от Северния полюс. Там денят, светлата част на деня е много по-дълга от нощта, от тъмната част и знаем, че растенията фотосинтезират през светлата част на денонощието. Значи, първо, нашата суровина е достатъчно богата за това, защото наистина вирее в местност, където има възможност да абсорбира в себе си много по-дълго време в денонощието от веществата, които са в морето. Освен това, морето се трасира и се берат листа между 2 и 4 годишни листа
което също от своя страна допринася за повечето вещества в самото водорасло. Знаете, че вече се отглеждат както риби, така и водорасли в чеклици и за 7-8 месеца вече са пуснати на пазара в различни видове. Ламинария е основата на цялата продуктова линия на Вертера. Ежедневно на нашия организъм са му нужди над около 600 различни вещества, витамини, минерали, полизахариди, монозахариди, есенциални масни киселини, наситени масни киселини, ненаситени масни киселини и така нататък. Всичките тези вещества, казахме, че в голямо количество се съдържат в нашата суровина. Каква е разликата между продуктите на Вертера и всички останали продукти? Ами ако клетката на ламинария не е отворена или мембраната не е отворена, ние ако ядеме водораслите, както ги ядат японците, ние бихме усвоили от 8 до 15%. С технологията на Вертера ние усвояваме от 90 до 99% тъкмо за това, защото вече не само сме отворили клетката, но след малко ще видите и какви други етапи са преминали тези продукти. Японците повече ли усвояват? Те просто ядат огромни количества и те почват да консумират този продукт едва ли не от бебешка възраст и тяхната храносмилателна система, ензимите може би вече са се пригодили и може би усвояват повече вещества, отколкото ние бихме усвоили, ако ядеме като тях. Така, Вертера гел е препоръчан на основата на клинични изпитания при йододефицитни състояния. В какво се изразяват йододефицитните състояния? При малките деца това може да бъде хиперактивност, непослушност, разконцентрираност, не могат да седят на едно място, не слушат учителката, разконцентрират се, не могат да се научат уроците. При по-големите вече имаме паник атака, чувство за малоценност и така нататък. При още по-големите какво се установява? Старческа деменция, плюс тези неща, нали, на чувство за малоценност, паник атака, Алцхаймер, Паркинсон и множествена склероза, всичките тези неща, основното е йододефицитът. И не само европейските почви са бедни населени, и на още много вещества, на силики също. Вертера не ни дава само йод, Вертера ни дава максимално количество, максимално много вещества. Какво още се случва, когато имаме йододефицит? Чували ли сте за заболяването инконтиненция? Сега ще ви разкажа. Значи, когато има йододефицит в тялото, щитовидната жлеза, знаете, се нуждае от достатъчно количество йод, за да може да функционира правилно. Знаете, че тя е диригента на ендокринната система. Когато тази ендокринна система е принудена да работи при йододефицит, тогава при функциите на панкреаса, това се нарича измиване на калция и на магнезия, на медицинско език, така се нарича това измиване на калция и магнезия в тялото, предизвиква болестта и инконтиненция. И това е несъзнателно изпускане на урина. Освен това, глухотата също вече е в последствие от тези неща, защото когато имаме дефицит на калций, се появява и глухота. Възрастните хора, той вече е достатъчно възрастен, за това не се чува. Не, защото в продължение на целия си живот той е имал дефицит на калций и за това, нали, е пострадал слуховия му апарат. Какво още костната система. Нали? Виждате ли как са свързани нещата и когато имаме дефицит на някакво вещество, дори на едно вещество, то вече носи в последствие, нали, негативи със себе си в някакви там наши органи и системи. И сега, неумолимата статистика препоръчва Вертера гел при сърдечно-съдови заболявания или причина номер 1 за смъртност е сърдечно-съдовите заболявания. Сърдечно-съдовите заболявания. Защо? Пак в основата седи йодът и всички нужни
елементи за нашата съдова система. Ето я статистиката или таблицата за смъртното от СЗО на мъже и жени между 35 и 74 години. Не знам дали виждате, но на първите места са Русия и България и в двете статистики. На последните места са Франция и Япония. И при мъжете, и при жените. Защо това е така? Защото японците, казахме, че основната им прехрана са водорастите и от тях получават достатъчно вещества, с които хранят своите клетки. Също и се извършва и детокса, а японците, французите уважават много свойствата на гроздето. След малко ще видим какъв продукт ние имаме от грозде. Вертера, базовият гел, това е продукт за диетично лечебно хранене за хора с хронична исхемична болест на сърцето и хиперлипопротеинемия. Знаете ли кои имат хиперлипопротеинемия? Хора, които искат да си направят мускули и основно се хранят с протеини и така нататък и получават едно такова интересно заболяване. В ламинария се съдържат разтворими диетични фибри, алгинати, които спомагат също за изчистване на дебелото черво и предпазват от всякакви видове проблеми на дебелото черво. Знаете, че всеки втори човек има някакви си неща с храносмилателната система и всеки трети, може би и втори, има хемероиди и го е срам да си каже и така нататък. Така, органичен йод. Казахме, че когато йодът е органичен, скъпи приятели, ние сме част от природата и когато вземаме природни продукти, тялото ги припознава и ги усвоява напълно. В ламинария, освен йод, се съдържа и веществото тирозит, което вещество помага за усвояване на йода. И веществата в ламинария правят така, че ако имаме нещо в излишък или сме вземали там някакви хранителни добавки на химична основа или дълтаме някакви си лекарства, вертера прави така, че да се изчистят всички странични вещества, ненужни на нашата клетка и прави така, че ако имаме недостиг на дадено вещество, балансира и оставя клетката в баланс. Може би тук е мястото да кажа каква е разликата между хранителните добавки и продуктите, храните на вертера. Когато ние вземаме хранителни добавки, да, напоследък, всеки се стреми да живее по-здравословно, по-качествено да се храни, пък да се взема омега-3, омега-6, анталмацин, селен с АТЕ и така нататък. Какво се случва обаче? Хранителната добавка, дори да е в хелатна форма, която е най-усвояемата форма за човешкото тяло, може да усвои около 40% максимум. От вертера казахме, че усвояваме близо 99%. Ако трябва да го сравняваме в пари, дали сме 100 лева за добавки, 40 лева влизат в клетката, 60 лева отиват в тоалетната. Дали сме 100 лева за вертера, 99 в клетката, 1 лев някъде в пространството. Освен това, хранителната добавка ние не можем да оставим клетката в баланс. Няма как да я балансираме. Ние не знаем дали 3 таблетки калций са ни необходими и са недостатъчни за всички органи и системи, защото не само костната система се нуждае от калций, нали така? Дали вече сме предозирали с една таблетка или пък имаме нужда от една таблетка още. Това не може, няма как да го балансираме. Или омега-3, омега-6. Не знам дали знаете, че нашите тела имат повече омега-6 вече заради начина на хранене на съвременния човек, заради начина на готвене на продуктите, на храните, които ядем, ние имаме много повече омега-6, отколкото се нуждае нашето тяло. А омега-3 остава в дефицит. И ако тръгнем да вземаме различни ненаситени масни киселини, омега-3, 6, 9 и така нататък, ние също не можем да ги балансираме и да оставим тялото в баланс според нуждите, пропорциите, които трябва да са. В вертера имаме омега-3, 5, 6,
7, 9, 11, 13, всички омеги ги имаме и ги имаме в баланс. Тялото си взема толкова, колкото му е необходимо и излишното количество се извежда от тялото. Но знаете ли, скъпи приятели, за да има излишно количество, ние трябва да ядем по една сериозна ден. А никой не го прави. Освен Вели, когато беше насилал и понеже мене нямаше вкъщи, той го е страх, че се разболее и за 24 часа беше изял една серия и на следващия ден беше на работа. Ангел Лайфа е продукта, който почна своя живот благодарение на професор Татяна Алексерова. Благодарение на нея е създаден този продукт, който е комбинация между ламинария и веществата от лозата, от листата, от плода, от семките, шлюпата и така нататък. Това е продукт, който 2019 година беше клиничното му изпитание и беше отлъчен за най-добър продукт в помощ на здравето за 2019 и той действа много добре на съдовата ни система, т.е. на сърдечно-съдовата и лимфната система. Знаем много добре, че тези две системи са сестрички и ако има проблем в едната система, неминуемо има проблем много бързо и в другата система. Този продукт напълно изчиства и възстановява сърдечно-съдова и лимфна система, което означава, че който има подагра, трябва да се възползва от този продукт. Освен това, този продукт има антихистаминно действие. Това какво означава? Регулира хистамина в нашето тяло и ако имаме някакви си алергии, те се изчистват. Включително астма и други дихателни проблеми също. Атропласта е обогатен с глутамини и глутамини. Значи казвам обогатен, защото всичко това, което изредихме до сега го има в него, плюс хондроитини и глутамини, които се грижат за доброто здраве на нашата костна система, възстановява синовиална течност, хрущялна тъкан, плътност на кости. Освен това, тук обичам да подчертавам, че доктор Акив Башаран спаси живота на родителите си с астропласта. Те в Турция имаха само базов тел и астропласт и по време на COVID баща му, който е бил астматик, се разболява от COVID, Акив Башаран почва да му дава солидни количества заедно с базовия дел от астропласта и в момента на презентации доктора не един път споделя, че баща му в момента е без помпички за астма. Така. ProMax технологията е вторият етап от нашето развитие. Това е патент на нашия прекрасен президент Анатолий Хитров. И какво тук се случва сега? ProMax технологията какво означава? Преди малко разказвах как мембраната на ламинария на клетката е отворена и вътре съдържимото без химична, без термична обработка, ние имахме възможност да го консумираме с космическата енергия, която е дадена от висшата сила, без никаква намеса. Единствено беше отворена мембраната. Много обичам да сравнявам с яйцето. Чупваме яйцето и вътре съдържимото все едно го изяждаме сурова. Това представляваше първият етап, патента на Виталий Форзман. В момента вече имаме вещества и от самата мембрана на ламинария. Това е вторият етап от развитие и той 2020 година е патент на господин Хитров. Имаме и следващ етап, след малко ще разкажа и за него. Серия продукти за професионално таласохранене с повишено съдържание на органичен йод и 140 допълнителни вещества от водорасти. За тези продукти ProMax имаме чиста ламинария, имаме чист фокус и имаме ламинария с янтарна киселина. Какво прави янтарната киселина? Тя действа също като хлорофила. Тоест, за хлорофила чували ли сте да казват, че е най-прекрасният душ за храносмилателната система? Което означава, че напълно може да възстанови нашата храносмилателна система, независимо какви
проблеми имаме. Дали е улцерозен колит, дали е язва, дали е гастрит, дали е рефлукс, дали е проблеми на синдром на раздразнено дебело черво или полипи, или не знам какво. Всичките тези неща могат да изчезнат с тези продукти. И нека да не забравяме, че това е храна, това не са лекарства. Но ние подаваме на нашето тяло суровината, от която има нужда, за да заработи както трябва. Така ли, Асен? Да. Янтарната киселина, също като желязото, помага за разнасяне на кислорода по нашите клетки. Има много приятно оздравително действие. Това е продължение на тази серия. Тези продукти нямат нужда от хладилен режим и са много удобни за хора, които не си стоят на 4 битови, а всеки ден са някъде и спът някъде в някакъв хотел или там някъде си в друга. Много са удобни за носени, нямат нужда от хладилен режим и също с Промакс технология. Линия Homeophoto Bernadette продължаваме с третият етап, тук по средата плазмакса, виждате, това вече е третия етап. И какво означава това? Вече имаме вещества от самата мембрана на клетката на ламинария, вече вътре клетката на ламинария, живите вещества имаме. Тук имаме вече и елфокоза, която елфокоза я има в такъв вид само в майченото мляко. Единствено и само в майченото мляко се съдържа елфокозата и тя е отговорник за имунитета, за добрият имунитет на съществото. Защо?